Учители от Националната хуманитарна гимназия в Благоевград бяха в Англия и Ирландия по проект Европейска квалификация на учители. С какви впечатления се завърнаха оттам и как ще приложат видяното оттам в нашите условия, ще разберем от Албена Озунова, учител по информационни технологии, и Николай Коколев, учител по история в гимназията. С тях ще си говорим и за това на какво се дължи неграмотността сред младите. Те вече са в студиото на България днес. Здравейте! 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 Разкажете ни как учители от Националната хуманитарна гимназия в Благоевград успяха да отидат на подобна квалификация най-напред. И към двама ви въпрос. За поканата. Кандидатствахме, за да спечелим финансиране и можем да се похвалим по програмата Еразъм Плюс, ключова дейност 1, училищни дейности. И можем да се похвалим, че от 200 училища от цялата страна 31 са одобрени, като ние сме на 9-то място оценени. Нашия проект е оценен на 9-то място, което е наистина много голямо постижение. Как го постигнахте? Какво трябваше да се случи? Екипа ни, който се състои от 5 учители, се събирахме, пишехме проекта, мотивирахме се достатъчно добре, за да се случи това да бъдем одобрени и финансирани и да заминем за Англия и съответно за Ирландия. Какво представляваше самата квалификация? Господин Коколев, може вие да започнете? Квалификацията включва стандартни курсове, двуседмични, които са насочени към определено съдържание. Значи ние бяхме 3 типа учители. Част от учителите бяха учителите по английски език, по чужд език в гимназията и също така учител, лицето на госпожа Озунова по информационни технологии и аз като учител по история. Общата идея е подобряване първо на езиковото ниво, с възможност езика да се ползва по-активно в обучението и по предметите в училище, тъй като нашата гимназия има паралелки с разширено изучаване на чужди езици, т.е. идеята е част от часовете и предметите да могат да се преподават и на чужди език, който учениците изучават в училище. Както е в езиковата гимназия, например. Да. И разбира се, обмен на информация, тъй като в тези курсове участват учители, които са от различните страни в Европейския съюз, т.е. получава се един обмен на мнения. Може би в крайна сметка това е най-ценното, така ли? Да, доста ценно. Освен самото обучение, именно тези контакти, познания, които придобихме за състоянието на образователните системи, за статута на учителите, за осигуряването с и материално, и финансово, и като ноу-хау на учебния процес на всички тези неща са изключително ценни за нас и при всички случаи биха подобрили нашето професионално присъствие в училище. Нашите зрители виждат снимков материал от вашето пътуване. Да. Какви разлики открихте в образователните системи? Аз виждам много хубави снимки и спомени от нашите пътувания. Много интересно беше, понеже видях няколко снимки в процеса на нашето обучение. Ние бяхме в ролята поставени на ученици. Работехме в групи по 3 или 4 и ни бяха поставени задачи, които да изпълним точно като ученици. И мисля, че всеки учител трябва да застава рано или късно, даже по-често според мен, в ролята на ученик, за да може хем да види какво е да си ученик и че не трябва да си скучен учител. И освен това, нещо, което можеш да подобриш, виждаш в лектора, който ти води, че нещо, което не ти харесва, което и ти го правиш често. Наистина е много полезно да заставаме в ролята на ученици, учителите и то по-често. Със сигурност винаги трябва да влизаме в ролята на човека срещу нас, за да знаем какво е отношението му и какво мисли и той. Все пак, какви разлики открихте в образователните системи между нашето родно училище и това, което се случва малко по-назад? Трудно е да правим по-едри обобщения, тъй като знаем, че системите на средно образование в отделните страни са доста различни, имат редица специфики. Примерно това, което аз научих за ирландската система,
Нали, разликите се състоят първо в това, че там се започва училище от 4 годишна възраст. Но това пък е обвързано с друг факт, че при тях няма детски градини. Поради което те са прецени, че децата трябва да тръгват малко по-рано на училище. Тоест децата започват социалния си живот на 4 години. Но учебният процес е много лек в първите години. Т.е. дълго време те основно изучават своите езици, тъй като Ирландия е двуезична страна. Т.е. те непрекъснато и равностойно в целия процес на образованието си изучават както английски, така и своя роден ирландски език. И занимания по математика и отделят много време на заниманията по изкуство и по спорт. Значи до 7-ми клас всеки ден имат 1 час рисуване, 1 час музика и 1 час спорт. Нещо, което тук липсва. Във всички училища, да. Тоест, първо така се разтоварва учебната програма и второ от децата се развива тази тяхна култура, нали, да възприемат по различен начин света около тях, не само чрез познанието, което дават учебните предмети, книгите, нали, информационните материали, а и чрез рисуването, чрез музиката и разбира се спорта като начин да намираме този добър баланс между духовното и физическото, за който още древните гърци, нали, говорят много. И да развиват различните качества от децата. В Англия какво е положението? Кои разлики открихте? Преповтаря се това, което може би защото са близки държави. Наистина започва от 4 годишни. Не сме посещавали училище, просто нашия курс, моя курс беше нови технологии в обучението. В такава посока вървеше. Не сме посещавали училища, или пък не сме говорили за образователните им системи, но като цяло това, което каза господин Кукулев, го има и в Англия, защото съм била на други подобни курсове. И тук още едно нещо бих желал да допълня, това, че в средния курс, примерно в Ирландия, не мога да кажа дали другите страни от Европейския съюз е така, но там много рано започва специализация. Тоест в горните класове, значи това, което отговаря на нашите 10, 11 и 12 клас, те на практика учат 4-5 предмета. Тоест те специализират и тези, които учат хуманитарни науки, престават да учат природните науки в тези горни класове. И се насочват към точно конкретната специалност. А тези, които се занимават с естествените науки, престават да учат хуманитарните. Това плюс ли е или минус в образователната система според вас? От моя гледна точка е плюс, защото нашите ученици в горните класове са претрупани с много учебно съдържание, различно учебно съдържание, т.е. изучават се 13-14 различни предмета. И като имаме предвид, че в днешно време всяка една наука вече има натрупано огромно количество познания, което в тия рамки, в това време и в този брой часове е много трудно да бъде предадено в дълбочина и така, че да бъде не само разбрано от учениците, но да бъде харесвано от тях, нали, да бъде увлекателно за тях. Могат ли обаче учениците на така по-ранна възраст да се насочат към конкретната специалност? Аз мисля, че могат да се насочат, могат да изберат. Това нещо ценно, което научих там, аз всъщност усетих, че това, което на нашето образование липсва, според мен, е това, че не мотивираме достатъчно добре учениците. Те знаят, че трябва да учат, но не знаят защо го правят. И в повечето случаи не го правят просто. Е хубаво да имаме часове, в които просто да са за мотивация, да ги мотивираме, да ги надъхаме, да знаят защо, да го правят с удоволствие и така и по-лесно могат да разберат какво искат на един по-ранен етап. Така аз си мисля, че това нещо трябва да се случва навсякъде. Абсолютно. Не само в училищните среди. Абсолютно. Кое от тези неща, които научихте на тази квалификация, ще приложите още следващата седмица, например, в вашите часове? Имате ли си нещо, което сте си гарантирали? Тъй като ние бяхме лятото там и вече наистина приложихме някои от научените методи, специално в новите технологии. Любопитен е факта, че
тук се прие, не съм сигурна дали вече се прие този закон за забрана на мобилни телефони в училище, но едно от новите технологии, той ще влезе в сила в следващите години. Да, възможно е. Новите технологии, които изучахме, беше как да прилагаме, използваме телефоните в учебния процес. И именно това приложих аз на практика и беше много интересно. Това е едно интернет приложение, което се използват, прави си теста в него, учителя прави теста в това интернет приложение и учениците, използвайки телефоните си, правят теста в реално време, като след всеки зададен въпрос виждат на кое място са, с каква бързина, кой е пръв. И беше много интересно и след края на теста искаха още един това тест. Това със сигурност за учениците ще, освен всичко друго, и забавно. Абсолютно и много интересно. Разбира се, че не може да се прави непрекъснато това, но за отдих или за обратна връзка, да разбереш дали са разбрали материала, който си им преподал, мисля, че е много полезно. Със сигурност е така, господин Куколев? Ами аз също в тази посока са моите мисли. Значи не е толкова много това, което можем веднага да приложим, тъй като много от новите неща и като методика, и като изразни средства, нали, в образователната сфера са свързани с това свързване с новите технологии. Тоест ясно е, че всички млади хора по света вече все повече ползват тези устройства и технологии и образователният процес трябва по някакъв начин да се пригоди към тази нагласа и към тези възможности, а те са много големи. Проблема при нас е първо, че в училище няма достатъчно техническо и технологично осигуряване на образователния процес. Тоест, ние разполагаме с малко компютри, много често те не са с добри технически характеристики. Твърде малко се работи все още по създаването на електронни учебници, електронни помагала, нали, дори такива ресурси, които да могат да се ползват явно да се научим. И там трябва много усилия да се положат, защото това наистина е един много добър начин да се получи тази допълнителна мотивация на децата, да се привлече техния интерес и задълбавайки се по един интересен начин в конкретното учебно съдържание, наистина да научат нещо повече и то без да чувстват това като така ненужно отделено време. И като тежест, най-вероятно. Да. Не знам дали сте успели да срещнете вече отвореното писмо на група университетски преподаватели до институции и медии за критичното състояние на висшето образование в България. Там интересното е, че трябва да се приложат неотложни мерки за подобряването му. Посочва се обаче, че и средното ни образование е колабирало, цитирам, като немалка част от завършващите не притежават дори елементарни умения да четат и да пишат с разбиране. На какво се дължи това според вас? Съвсем кратки отговори. Че има проблеми, има. Обаче това, което на мен не ми харесва, е да се правят такива колосални обобщения за образованието, защото аз срещам наистина много мотивирани и прекрасни ученици, които печелят олимпиади, които се справят отлично, които са много грамотни и наистина има и проблеми. Не мога да кажа, че няма. Има 1% от учениците, които нямат, не са заинтересовани. Наистина има проблеми, но не бива да се правят такива големи обобщения. Да не се правят обобщения, така ли е, господин Куколев, според вас? При всички случаи. Значи, така едрите обобщения правят изводите по-лесни, само че много често не отговарят на реалността. И тук искаме една друга ремарка да сложа. Значи, много ми е интересно, че това излиза от хора, които са в сферата на висшето образование. Значи, трябва да кажем, че българската образователна система до голяма степен се развива именно под ръководството на хора, които произлизат от системата на висшето образование. Но топката по някакъв начин се прехвърля във значи, вашето поле. всичките министри на образованието до този момент са обикновено представители на университетските среди. Повечето заместник-министри произхождат от тези среди. Голяма част от депутатите, които заседават Комисията по образование в Народното събрание, също произхождат от тези среди. Учебниците, които се пишат в 90% се пишат от университетски преподаватели. Тоест, тяхната отговорност за това състояние на нещата е също много голяма. Така че само констатирането по този начин и прехвърлянето на някаква отговорност към средното и
началното образование. Най-малкото не решава проблем. Да. Благодаря ви много за участието в България днес. Пожелавам ви успех и в новите начини, по които ще преподавате в Националната хуманитарна гимназия и, разбира се, надявам се учениците да бъдат заинтересовани от това. Много благодарим.